Международен музикален фестивал Варненско лято. Маестро Штефан Фрухт и Софийска филхармония. Солист Венцел Фукс. Соло на Българското национално радио. Потопете се в магията на българския фолклор с дебютния албум на Петя Панева и Оркестъра за народна музика на БНР. Ще чуете 9 звукови картини, изпети с кадифения глас на Петя Панева под диригентството на Димитър Христов. Албума можете да закупите онлайн от Ozon.bg. Семейно радио отива на кафе. Радио Кафе. Слушайте специалното съвместно издание на Семейно радио и Радио София с водещ Александра Илиева. Тази събота след новините в 9. Българско национално